В днешното видео аз и Борката ТВ ще направим трета част на какво бихте предпочели предизвикателство. Но преди да започнем, не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала с камбанка. А сега нека преминаваме към видеото. Какво бихте предпочели, да живеете в свят на DC или да живеете в свят на Marvel? Айде давай сега, какво би предпочел? Брат, фен съм и на двете. В смисъл, в DC-то е Батман, в Marvel е Тони Старк. Разликата е, че в Marvel е повече такова фантастично, пък в DC-то е пак в фантастика, ма не чак толкова с Марвел са. Марвел те кефи повече. Мен ми абсолютно се тая, така че. Ами да, е Марвел. Добре, Марвел. Я да видим. Да, повечето хора казват Марвел. Добре. Е. Оцелихме тук 72%. Какво бихте предпочели? Да имате паметта на златна рибка или да имате врата на жираф? Реално, не искам да имам врат на жираф. Няма мога да се побирам в реално, рейса. Реално златната рибка, знаеш ли, че мога помни нещо от сорта до 4 месеца. В смисъл, не е толкова къса паметта. Ами да, аз но реално какъв е бенефита да имаш памет на златна рибка? Не е ли по-голям бенефит да имаш врат на жираф? Брат, няма мога да се побирам в тролея. Да, реално, какъв е и бенефита да имаш и врат на жираф? В смисъл, няма мога да се събираш никъде. Няма мога да си седиш у вас дори. Ще ходиш на улицата, ще трябва да минаваш през дърветата, ще имаш листа. В тролея няма мога да влезеш, ще трябва да отваряш у лука, брат, отгоре на тавана, да ти излиза главата и пак може да докоснеш кабелите, брат, и да умреш. Предпочитам памет на златна рибка, отколкото врат на жираф. Ми да, защото може би врата на жираф ще е доста скандален за ежедневието ни, така че памет на златна рибка звучи файн, я да видим. Добре, оцелихме го. Малко беше. Явно много хора не са помислили, че няма да се събират. Никъде. Какво бихте предпочели? Да бъдете единственото дете в семейството си или да имате много братя и сестри? Ами, брат, веднага казвам, братя и сестри, защото често казано, нали, могат да са досадни и да пречат, обаче винаги ще имаш. Е така, като пораснете, ще се подкрепате много един в друг и ще бъде много по-добре. Като си сам, те я знам. Брат. Си сам. Си сам просто, да. Мисля, като си сам, може би детството ти ще е малко по-готино, защото родителите ти е така само на тебе ще угаждат и така нататък. Обаче като пораснеш, ще се чувстваш много сам. Самотен, да. Да, много самотен. Така, това че, е вярно. Може би братя и сестри много бих предпочел. Добре. Какво бихте предпочели, да живеете в училище или да живеете в детски парк? Детски парк, няма как. Как ще живееш в училище? Слушай сега, едно е да живееш, друго е да учиш. В училище имаш супер много пространство, човек. Замислял ли си? Реално не е толкова лошо, но зависи в кое училище си. Виж, ако е втора английска, може и да живее в училище. И знаеш какъв е плюса? Даскалото мога го превърнеш в хотел, братле, и да правиш пари. Да го превърнеш в хотел? Да, ето, всяка купи пише... стая, реално... бате разделяш, правиш легла, брат, и оп, хотел, братле, и правиш реално мани. Реално пише да живее. Кой би искал да си плати да живее, да ходи и да спи в училище, брат. Ама ти няма да знаеш, че училище. Ти ще го превърнеш от училище. Аз ще го преправя, лек. Да. Брат, това звучи като много тъпа идея. То никъде не пише реално, че училището ще е наше. Пише, че ще живеем в него. Еми, демек, ако живеем в него, има друг проблем. Ако живееш в него, но в същото време има и ученици учат. Ето, там вече ще е проблем, защото ти да, няма това ще е гадно живееш. Вече. Да, това ще е да, гадно. Това ще е гадно. Реално в детския парк ще е същото. И същото, там, да. И там ще има някакви мукове, докато седим и живеем, братле. Само че слушай малко, детски парк, ти нямаш покрив над главата, имаш дървет. Да, ще ме завали дъжда. В смисъл няма да правиш контент на детски парк. Добре, реално в училището може би е по-окей до някъде. Аз съм за даскало. Добре, избираме даскало. Ми да, реално детския парк ще ни вали дъжда и ще е едно тъпо. Какво бихте предпочели, да имате 1 милиард долара или да вземете едно пени и да го удвоявате всеки ден? Това с пенито е много хитро, но... Да, защото реално всеки ден се умножава по 2, демек утре ще са 2 пенита, други ден ще са 4, от други ден ще са 8, така реално се умножава. Без край. И ще направиш повече от 1 милиард долара. Просто трябва време. Ако се търпили в врато, няма проблеми. Да, би трябва едното пени да е по-върт. Ама не знам са... Брат, това е много груба сметка, е така. Трябва да го пресметнем според зависи колко време ще сме живи, брат. Пак е много пълна оферта, защото теоретично ако взема 1 милиард и почна да харча, нали, парите ми само ще намаляват. Няма да имаш инкъм, да. Да, обаче ако взема пенито, всеки ден ще харча, но на следващия ден аз съм си върнал парите вече. Защото се удвоява. Да, защото се удвояват със всеки изминал ден. Реално не би трябвало да е, би трябвало пенито да е по-върт, обаче ако се замислиш малко по-внимателно, 1 милиард са ти предостатъчни до края на живота, брат. Ако знаеш как прави
правилно да ги разпределиш. Брат, колко повече ти трябва от 1 милиард? В смисъл, Васил Тързиев го беше казал, че всичко над 10 милиона е суета, брат. Е така, буквално 10 милиона ти стигат за, до живота. А представи си 1 милиард, е така. Да, прав си. Реално 1 милиард наистина, наистина е предостатъчно. В смисъл, ти няма за какво да ги изхарчиш, брат. В смисъл, наистина няма за какво да изхарчиш 1 милиард толкова. Освен ако не си турбо идиот. Не знам, аз пак съм си за пени. Ти си за пенито. Аз пък искам, не знам, аз много съм, тук съм, везната ми е много равна на мен. Защото често казвам, но милиарда си е достатъчен. Така, знаеш какво, сега ще играем Ези Тора. Ези ще бъде за милиарда, Тора ще бъде за пенито, брат. Да видим кое ще изберем. Така, айде, фърнаме монетата и Тора. Добре, избираме пенито. Я видим колко хора са го избрали това. О, всъщност доста 66%, добре. Какво бихте предпочели, да носите свитчер при 90 градусово време или да носите тениска при 10 градуса? Слушай, сега ще кажа едно нещо. Жегата може да те убие, но студа не. Не толкова бързо, поне. В смисъл, студа можеш да се навличаш постоянно, постоянно и постоянно, докато, нали, ще му отнеме малко повече време да те убия. Жегата ще те убие много по-бързо, отколкото студа. Само като си представя 90 градуса, братле, ние на 40 тук в Русе умираме, ай, брат. То не знам какво е 90. Реално, може ли да носиш тениска при 10 градуса? Че, бе, 10 градуса не е толкова малко, брат. Не е толкова студено, акшуали, смисъл, аз съм ходил с тениска на 10 градуса. 10 градуса, да, буквално 10 градуса беше теса след малко преди да изляза до магазина, брат. Аз като бях в София, братле, бях по къс ръкав, като дойдох. Да. И беше под 10 градуса. Така че теоретично аз съм оцелял и не съм умрел, значи аз съм за 10 градуса. 10 градуса, 100%. В смисъл. 90 градуса, то никога не е дигал толкова много градуса. Не, в пустинята. Да, в пустинята само. Какво бихте предпочели? Да слушате музика от 80-те и 90-те години или да слушате музика от 2010-та до 2020-та година? Брат. Actually... Няма как, аз съм 80-те, 90-те. Много се кефя на музиката от 80-те и 90-те. Има хубава и... Аз не чак толкова, аз по-скоро... Има хубава музика от 2010-та и 2020-та, ама по-хубавата, повечето като количество музика е по-хубава в 80-те и 90-те. Лично мен е новата музика, няма радост. Което иска да казва, мен има кефи много. При мен пък е по-скоро обратното. Не знам, по-скоро мен. Аз не съм чак толкова голям фен на 80-те и 90-те, защото не съм израснал тогава. Ако може би бях израснал тогава, мисля, че доста бих се кефил на музиката от тогава. Реално цаката е, че аз съм израснал в ето период. Реално тази музика си ми харесва повече. Но пък реално, наистина от 80-те песните са си били класика, нали, смисъл, така е. Не го отричам, но мен повече си ме кефи дясното. Добре, избирай дясното. Дясното да избира. Аре, ще играме пак коинфлип, брат. Ези е за лявото, Тора е за дясното. Така, айде мятаме монетата да видим какво ще се падне и... Ези! Абсолютно винаги се пада на твоето, добре. 80-те и 90-те години, я да видим. Повечето хора се предпочитат новата музика, това е. Ема, аз са кефе на стара. Аз ви казвам, това е. Това е, защото сме израснали в ново поколение. Какво бихте предпочели, да пътувате сами или да пътувате с семейството? Еми, брат, аз реално винаги пътувам. Ако ще е някъде извън. Повечето пъти е с някой, никога. Нали, аз няма как да пътувам сам. Не обичам да пътувам сам. Освен ако не е с рейс. Няма как да пътувам сам. Така че. Да, не обичам да пътувам сам. Със сигурност избираме пътуване с семейството. Какво бихте предпочели, да загубите всичките си спомени, но запазете уменията? Или да загубите всичките си умения, но да запазите спомените? Колко спомени аз да имам? Имам спомени, ама предпочитам, брат, тях да загубя, отколкото уменията. Брат, спомените мога ги върнеш. По принцип, да. И уменията можеш, но. По-трудно е. Уменията ще се върнат много по-трудно. В смисъл, всичко, което си правил, трябва да го направиш наново, е така. Представи си, че примерно си програмист, някакъв доктор, примерно или нещо такова. Всичкото това ще трябва да го учиш наново, което е адска мъка, брат. А пък спомените, реално някой трябва да дойде с едно фотоапарат, че просто е така, брат, виж, това си ти, това е майка ти, това е баща ти. Реално снимките са ти спомени, братле, и ти нищо не помниш, само като имаш снимките, знаеш, че имаш някакви спомени. Да, само като погледнеш, нали, че там си ти. Нали, като се погледнеш в огледалото, че това си ти, на снимката, като се видиш там, че си, нали, ще си спомниш, нали, в смисъл, ще си върнеш спомените. Така че, да. Може би, лявото. Да. What? Брат, тия хора не са ли мислили, че ако са доктори, брат, ще им се разкаже играта, брат? Какво бихте предпочели, да предавате на живо целия си живот или никога повече да не влизате в социалните медии? Може би да предавам на живо целия си живот, не знам. Ако ходиш да се къпеш първо, това трябва ли го предаваш на живо? Много лесно, брат. Правиш така душка би на дет не се вижда, слагаш камерата отзади и си готов. Да, реално, не е описано къде точно може да слагаме камерата и така. Да, мен има бърка да съм лайв, брат, 24/7. Никога повече да не влизам в социалните медии, значи да не съм ютубър повече. Няма как да стане. Предавам на живо целия си живот.
Еми, да, те не са ютубери, това е. Те не са ютубери. Ама чакай малко, чакай, слушай сега. Ние живеем във време, където абсолютно всички са залепени в телефоните и са в някаква социална мрежа. Няма значение, било то YouTube, TikTok, Instagram, Facebook. Всички са залепени, брато. Как са избрали да ни влизат в социалните мрежи? Ти разбираш, че ако няма социални мрежи, това означава, че няма как да се свържиш с приятели, да се початиш с приятели, дори да забиваш мадами, брат. О, пак всичко ще го правиш in real life. Между другото, това с дамите е много вярно, в смисъл, това с дамите ще е два пъти по-трудно или три пъти, може би. Да, реално комуникацията чрез, нали, както е било преди, е била доста по-трудна, в смисъл, доста по-трудно се осъществява комуникация, а сега е много по-лесно. Реално сега трябва просто да реакнеш на едно-две сторите и вече комуникацията има. Изи. Какво бихте предпочели? Незабавно да разберете, когато някой ви лъже, или да умеете да лъжете без да бъдете хванати? И двете са много добри умения, обаче може би да разбереш, когато някой те лъже, е по-доброто. Да умееш да лъжеш без да бъдеш хванат, това е нещо, което го можеш и без това. В смисъл, можеш да го научиш. Да, не е някаква суперсила. Ами, може би това да разбереш, когато някой те лъже, е по-голямата суперсила, защото това е по-трудно, отколкото дясното. По принцип, да, нали, това са реално и две възможни неща, тук не говоря за някакви фантасмагории. Да, но реално лявото е много по-трудно. Смисъл, реално незабавно да разбереш, когато някой те лъже, това не се случва. Не се случва всеки път, нали? А тук говорим за, нали, всеки път явно. А пък тук е всеки път да лъжеш без да бъдеш хванат, което пак, нали, не можеш да го правиш всеки път, но можеш да го правиш по-често, отколкото лявото, 100%. Така че аз бих избрал лявото. Съгласен съм. Добре. Айде, да видим. И 58% са избрали това. Изи. Браво. Много не е лесно. Какво бихте предпочели, да крещите силно докато спите, или да бъдете слепи и глухи през първите 30 минути след събуждане? Да крещите силно докато спите, много лошо, защото това ще доведе до проблеми. Ако живееш в къща, може би не е толкова проблем. А реално няма ли да се събудиш сам самия, бе, брат? Не е ли това по-големия проблем? Не знам. В смисъл, дори да си стапи за уши, съм сигурен, че ще си чуваш гласа. Ако крещиш силно докато спиш. Бъдете слепи и глухи през първите 30 минути след събуждане. Брат, това не е толкова страшно, на така ли? Що? Защото аз първите 30 минути след събуждане си седа, брат. Буквално и аз това щях да кажа. Не случайно се навивам алармата 2 часа по-рано, преди да отида на университет, защото буквално аз 30 минути седя в леглото и си фащам телефона, братле, и се ровя някъде из мрежите, човек. Така че предпочитам реално 30 минути това. Да съм глух и да не виждам. Реално, знаеш каква е цаката, че сигурно дори ако си глух и сляп първите 30 минути след събуждане, може би дори няма да знаеш, че си се събудил, защото си сляп. Да, абсолютно. Така че, мисля, че това е по-добрата опция, просто няма как. Мисля, да. Лявото е, да, о, 69%. Какво бихте предпочели, да нахуете в дома на непознат и останете 2 дни без той да знае, или да останете навън за 6 дни? Да влизам с 300 в дома на някой, брат. Брат, това ще е малко гадно, защото ще трябва да се крия постоянно, е така, и да седа на някаква, да се каширам някъде в апартамента му. Буквално да се каширам, да си направя барлога правно под дивана или някъде. А да остана навън 6 дни, ми брат, няма да е толкова голяма болка за умиране, ако останеш 6 дни навън. По принцип да, ако се замислиш, ти реално ще бъдеш брат, просто свободен електрон. Реално, кой казал, че ще съм навън без пари, примерно? Защото реално, технически, ако си бездомник, нали, истински бездомник, да нямаш пари да си навън, това е гадно. Но кой казал, че аз първо няма да имам пари? Аз ще си купя едно билетче, братле, за градския транспорт за целия ден и ще седа в градския, братле. Да, добра идея. Примерно в момента, в който ми е скучно, ще отида някъде в някой мол, ще отида в някой парк. Реално това би било доста по-добра опция. Къде ще спъя, въпроса обаче? Брат, на пейката. Да, мога да спъя на пейката, но ще трябва да е в някой парк, който е по-така. Не знам, някой парк, който е по-охраняван, за да не ме обърнат. Абе, ще спиш, брат. Или ще спиш в градския. Това няма да стане. Нямаме денонощен градски да се стане. Реално, едното само не мога да измислим къде ще спя. Лявото със сигурност е по-зле според мен. Брат, се ще го измислиш къде да спиш. Смисъл, брат, абе, ти ще си се оправиш. Ти си навън, братле. Няма как. Буквално, мога отидеш първо в някакво заведение на някой познат. Ако познаваш някой, който има заведение. Да, на пейката просто ще спим. Еми, дясното. Взимам дясното просто. Ясно. Били сме доста близо обаче. Какво бихте предпочели, да имате 10 милиарда долара, но можете само да ги дарите, или правете пари само от дарения през целия си живот? Какво значи да правиш пари от дарения през целия си живот? Да ти дарят на тебе, демек. И то реално и стримването е така, в смисъл. Реално стримването си е да правиш пари от дарения, брат.
Буквално, да, смисъл. Така че реално дясното не звучи толкова зле. Кой имат предвид под дарения, врата? Донейт, плиз, донейт, пъла са донейт. Имайте 10 милиарда долара, но можете само да ги дарите. Ми, реално, аз не ги имам. Реално имаш нищо. Имам нищо, но реално, не, пак имам нещо, защото ще ми е готино, в смисъл ще ми е готино, че поне усмихвам другите хора, поне на мене. На мене би ми било готино да имам 10 милиарда долара и да ги дарявам. Реално, мога да правя като на мистер Биз видеята с това, брат. Акшели, не, това не е лоша идея, между другото. Но нали знаеш, че тези 10 милиарда ще свърши? Е, да, но няма да е скоро, защото 10 милиарда са си 10 милиарда, брат. Но ще направя ебати инсейн видеята с тия 10 милиарда. Не знам, акшели, това често казвам се замислих тук, не знам, смисъл, мен ме замислих. Чуват, реално лявото ти наистина нямаш нищо, но кой каза, че нямаш нищо, е така, в смисъл, може да извадиш контент от това нещо, мога да, докато ги дарявам тия пари, да го правя на контент и реално... И да правиш пари и от реално, контент. Да, и реално да правя пари от контент и реално actually да ги превърне в нещо. Да, има логика. Така че не знам, бих избрал лявото, няма да те лъжа. Лявото actually ме кефи, човек. 67% са го избрали. Айде, GG, човек. Брат, много сме добри на тази игра. Какво бихте предпочели, да изневерявате на някого или да бъдете измамени? Значи, брат, това е толкова шит въпрос, брат. Това е най-ужасният въпрос, сигурно. Да изневерявам на някого или да бъдете измамени. Слушай сега, живеем в такъв свят, де ти двете неща са много вайра. Да, много са къмън. Тоест, да, мисля, доста често срещаме се. Така че аз избирам по-малкото зло, брат, да изневеря на някой. Защото изневерата, брат, може да я преглътнеш. Ама измамата е нещо, което по принцип не може да се преглътне. Зависи, за какво, зависи за какво сте измами. И за най-малкото пак. Наистина е странно. Принцип да лъжиш за малки неща е доста странно. Като лъжиш за някакви елементарни неща, няма никакъв шанс да ти вярват за нещо по-сериозно. Реално е тъпо, смисъл, има някаква логика да лъжиш повече за сериозни неща, отколкото за малки неща. А при изневерата, брат, ти изневеряваш на един човек и само той няма ти вярва и ако разпространи там на другите клюкарки и толкова само, аз съм за първото човек, не знам. Разликата между тия двете е, че едното ме засяга мен, другото не ме засяга. Абсолютно. Мен. Защото аз изневерявам на някого и е... Общо взето прецаквам аз друг човек и мен не ме е бе, аз общо взето излизам и танцувам хора, брат, нали, смисъл. Абсолютно. Докато пък това ще ми е много тъпо на мене, че някой ме изел. Ай, ръшит, бро. Еми, не оцелихме тук. Какво бихте предпочели? Винаги да трябва да пътувате с влак или винаги да трябва да пътувате с автобус? Рейс. С автобус. Много ясно. Да, защото автобусът е по-бърз. Ние в България нашата ЖП инфраструктура и като цяло ЖП-то не е под всяка критика, тъй че предпочитам рейс. Да, може би рейс, защото поне е по-бързо. Ако не... А, ще ли се предпочели с влак? Разбирам защо. Значи влаковете в света са супер развити. Ние сме в България супер изостанали. Брат, влаковете в нашата държава са под всяка критика. Смисъл, Русе, Сливен, брате, 10 часа как се струват? 200 км. 10 часа от Русен до Сливен. Това е най-дългия влак, брат. Най-късият е 5 часа и половина, човек. Смисъл, не на работа. Така че разбирам защо хората са избрали с влак, защото с влаковете в другите държави. Да, реално в Япония първо влаковете са мега бързи, 300 км, човек. Те са най-добрите влакове. 300 км в час до 400 и нещо достига човек, то това е инсейн, ти си и в космоса с едно. Какво бихте предпочели? Всичко да си остане такова каквото е и да живеете два пъти повече или да сте родени в богато и щастливо семейство, но да живеете два пъти по-малко. Значи, може би, не знам, зависи. Двойно повече да живееш. Първо, ако ще живея 80 години, живея 160, нали, лявото. А пък дясното, предопределение ми живот първо пак е 80 години, но аз ще живея 40, реално. Това е логиката, нали, да обясня. И реално, не знам, много е гаден въпрос отново. Може би... Гаден, защото ти буквално... Лявото, не знам, скоро към лявото. След, ама замисли се, чакай, че аз това не се бях замислил. Добре, ще живеем двойно. Ама ти разбираш ли, че след 60, 70, 80 години ставаш нетрудоспособен? Мисъл, ти не можеш да работиш. Ами какво, викаш да сме поне... Нали, да умираме скоро, но поне да си умираме в прада. Нека, че живеем, да живеем, брат. Да умираме в прада, да, точно така. В смисъл, аз бих предпочел първото, но като се замислих, че ти ще живееш 160 години, обаче ти си активен физически някъде до 60, 70, 80 години максимум, нали, ако имаш нормален начин на живот, братле. И колкото и да искаш ти от остаряването, не можеш да бъдеш такъв на 160 години, както си примерно на 40, човек. Ми... Не знам. Добре, може би убедим. Да, убедим. Окей.
Еми, повечето хора са избрали лявото. Еми, те не са се замислили за това, брат, аз съм сигурен. Какво бихте предпочели? Провалите всеки клас в училище, но всички ще се гордеят с вас, или да преминеш всеки клас в училище, но всички ще те мразят? Отново гаден въпрос, защото едното означава буквално да останеш цял живот на училище. Не, все някога ще пусна. Брат, колкото и да проваляш класовете, буквално учителите, брат, е така, ако повториш един клас три пъти, братле, съм сигурен, че все някога ще те пуснат да минеш. Няма да те държат вечно. В смисъл, е така, ще станеш на 30 и още си в даскало ли, брат? Абе, сигурно има такива типове. Няма как, брат, в смисъл. Сигурен съм, че после на учителите ще им стане много гадно по някое време и ще се пуснат. Ако си 10 години повече вътре, отколкото когато е трябвало да завършиш 12-ти клас, първо ти си на 30 и си още първо 9-ти клас, примерно, брат, сигурен съм, че ще пуснат, е така, смисъл, защото ти си 10 години по-възрастен и си още 9-ти клас. А е трябвало преди 10 години да завършиш 12-ти. Мисля. Да, ама сега, слушай сега, това е голям waste of time, левия въпрос. Да, наистина второ, е голям waste of time. Смисъл, половината ти живот ще отиде в училище, сигурно. Ти като се замислиш, човек, аз лично като завърших ми даскал, абе, не съм мразим човек, ама абсолютно никой с никой не се чува, или ако ще се чува, те са отделни хора, човек. Аз лично с класа си не комуникирам. Демек на мен е все тая човек, дали някой ме мрази или не. Ама ми е презона работа. Може би дясното, да. Може би дясното, в смисъл, реално голяма работа, в смисъл, пук всичките мразят. Ти са, да речем, 20-25 човек, реално, тъпото е, че не уточняват кой те мрази, реално всички. В смисъл, не, уточнено е всички да те мразят. Реално, буквално абсолютно всеки да ме, в смисъл, първо майка ти и баща. Аз имам чувството, че става въпрос за учениците. Ми, първо баща ти, ми да, и аз си мислех, че става въпрос за учениците, но реално се замисли, реално първо всички да те мразят. Тогава наистина няма да е готино. Е, тогава, брат, по-добре е ножа, нали, знаеш? Да. Е, не. Ами викам да метнем една монета като за последен въпрос. Ето така, айде. Така ези е за лявото, тора е за дясното. Айде хвърляме, да видим като за последно така тора. Еми, добре, избираме дясното и да видим колко процента. 58, да. Ми, доцелихме го, добре. Това беше от видеото, надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесайте видеото, абонирайте се за канала с камбанка и се чуваме следващия път. Чао!